Добро утро с Посветил нас в 7 сутринта. След проливните дъждове предишните дни и рязкото спадане на температурата, затруднени условия по пътищата. В района на Шипка вали сняг, а в района на Кнежа има мъгла. Това съобщават от АПИ. Проходът Петрохан все още е затворен. 200 машини са обработвали превентивно против заледяване тази нощ. Екипи на пътна полиция са в готовност за реакция. Ще има и засилени проверки по пътищата. Все още има пътища, които са затворени. Затворен остава пътя Средец-Бургас при село Присад, който беше наводнен. Заради наводнено пътно платно е затруднено движението по пътя Гюешево-София при 79-я км в Перник. Все още не е отворен и пътя Хаджидимово-Блацка. Там движението е ограничено в двете посоки заради паднал мост от покачване на нивото на реката. И към здравната тема. 535 са новите случаи на коронавирусна инфекция за втори пореден ден. 7439 са направените тестове за последното денонощие. Положителните проби са около 7%. В болница с коронавирус са лекуват 3631 души. В интензивни отделения са 343-ма. Истински рекорд на броя на оздравелите. 6728 са преборили болестта за последните 24 часа. Починали са 47 души. Вакцинирани са още 648 души. Така общият им брой става 17686. С смесени реакции французите приемат новите ограничителни мерки срещу COVID-19 заради растящия брой на заразени и заради заплахата от засечения във Великобритания щам. Вечерният час се удължава и ще започва от 18, а не както до сега от 20 часа. Мярката ще се прилага от събота и ще важи поне 15 дни. Ранният вечерен час предизвика недоумение сред французите как и кога трябва да се прибират от работа. От 25 януари се възстановяват присъствените занятия на студентите първокурсници в малки групи. Новоизбраният президент на Съединените американски щати представи спасителен план за справяне с последиците от пандемията в страната. Байдън ще поиска от Конгреса почти 2 трилиона долара. 415 милиарда долара са предназначени за борба с вируса. Останалата сума е за финансиране на пострадалите сектори. Но прогнозите са, че финансовият пакет вероятно ще бъде отхвърлен от републиканците. Най-малко 3 души са загинали при земетресение в Индонезия. Трусът е бил със сила 6,2 по Рихтер и е регистриран на остров Сулавеси. Съобщава се за над 20 ранени. Има много разрушени сгради, включително болница. Спасителните операции продължават. А в английския град Лийдс камери заснеха масов бой с снежни топки. Той беше устроен независимо от строгите мерки срещу COVID-19. Участниците в боя са се възползвали от правото да излизат навън, за да спортуват. Дали нарушителите ще бъдат санкционирани, за сега не е известно. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.